Първа струна е свободна, втора струна, второ пракче, натискам с безименния, трети пръст. На трета струна, второ пракче, натискам с средния пръст, втори. Ния, ния. Качваме се 3 стъпала нагоре и се връщаме обратно. Спестяванията са парите, които остават свободни за определения месец. Получил си ги като доход, не си ги похарчил, най-просто казано. Какво правиш със свободните средства, зависи от теб. Първата двойка е frío caliente, студен и топъл. Да видим. Este helado está frío. El té es caliente. Слънчевата система включва всички небесни тела, чието движение се определя от силите на гравитационното привличане към Слънцето. Небесни тела, хубаво го запомни, въобще не са само планети.